нови в тази колекция? Посланието се състои в това, което показах. Може да го разбирате или да не го разбирате, да го усещате или не, но посланието се състои в показаното от мен. Защо избрахте за символ на тази колекция последно танго в Париж? Исках да е нещо особено. Исках черно, исках червено, харесвам тангото, а тангото е страст. Мисля, че страстта е това, което показах и това, което чувствам. Муза и почетна гостинка на Лойд Клайн, специално за премиерата на неговата есенно-зимна колекция в Нью-Йорк, бе кинозвездата Мария Шнайдер. Именно тя е и партньорката на Марлон Брандо във филма на Бертолучи «Последното танго в Париж». Любопитно е какво си спомня тя за костюмите в този емблематичен филм, както и въобще какво е нейното мнение за модата на Клайн. Костюмите в последното танго в Париж бяха страхотни. Създаде ги една велика дама, много известна по това време в Италия. Казваше се Жит Магрини. Имаше голям усет към костюма, уви вече е покойница. Тя намери симбиозата между това, което нося в живота, където джинсите са моят стил, и дрехите, които трябваше да нося във филма. Имаше, например, един такъв момент. Тя ми предложи една шапка. Много семпла, много изчистена, и аз видях наблизо букетче цветя и ги сложих върху шапката. Импровизирахме много. Харесваше ми. Кои са любимите ви дрехи в живота? В живота носи предимно тях. Левайс всъщност е любимата ми марка. Много са ми удобни. Да, както казвате, удобни са ми. Когато обаче отивам на гала вечери и коктейли, нося тези строги черни костюми. Много класически, много семпли. Такива, каквито ги прави Лойд, например. Защо приехте поканата за ревюто на Лойд Клайн? Това е една много рафинирана, много стилна мода. В момента се правят разни екстравагантни неща, които не стават за носене. Аз обичам класиката. Дрехите тук са добре ушити и добре скроени. Каква е вашата роля в шоуто на Клайн? Лойд ми каза, че ще нарече колекцията си «Последното танго в Париж» и ме покани да дойде и да взема участие. Съгласих се, защото той ми е приятел. Дрехите му нямат нищо общо с филма. Той е правен през 1971 година, а сега сме 2001 година. Моето присъствие тук е препратка към филма. В отношението си към моделите, за разлика от други известни свои колеги, Лойд Клайн проявява и оригиналност, и индивидуализъм. За свои лица на колекциите предпочита утвърдени в киното или музиката известни дами, а вместо на познатите на всички топ модели, залага на по-различен типаж. За втори пореден път в Нью-Йорк той показа колекция с помощта на изключително приятните сестри, манекени Ники и Парис Хилтън, покорена от тяхната енергичност и активност. Ето и мнението му за моделите въобще и в частност за дъщерите на могъщия Хилтън. От моите модели изисквам да са културни, защото имам правото да си ги избирам и предпочитам да са интелигентни. Бихте ли ни разказали повече за двете ви нови открития като манекени, Ники и Парис Хилтън? Дядо им е бил съпруг на Елизабет Тейлър. Те са важни персони тук, имат голямо състояние. Интересни и енергични, млади и изненадващо адекватни в социално отношение. Изобщо младото поколение силно ме изненадва. Много интересно. Чухме мнението на Лойд за Ники и Парис Хилтън. А сега да чуем какво мислят и те за шоуто му, в което бяха център на внимание. Какво мислите за Лойд Клайн като дизайнер? Дрехите му са много красиви, елегантни, от хубави материи. Това ли е вашият стил на обличане? Понякога да, особено когато искам да съм в черно, да изглеждам красива. А за Ники? О, Лойд е много шик, много го харесвам.
Едно от несъмнените умения на Лойд Клайн е да прави изискани подаръци, комплименти, наситени с много изобретателност, персонално внимание и чувство за ситуацията. Деня на неговото ревю в Брайан Парк, Манхатън, съвпадна с рождения ден на една от топ-моделките му, Парис Хилтън. Неразделна част от модното дуо Ники и Парис Хилтън. В нейна чест бе поръчана и доставена зад кулисите на залата за ревюта огромна шоколадова торта във вид на Айфеловата кула. За изработката на този кулинарен шедьовър се бе погрижил лично главният готвач на най-престижния нью-йоркски ресторант Ле Сърк.